Здравейте, аз съм Пунски и това е 8 епизод на The Tree of Knowledge Survival. И до при нас е както винаги Зак. Всъщност само два епизода съм тук. Ей! Не разваля чувството. И сега с него отиваме до джунгъла, да, или както искате го наричате, да съберем малко саплинги, да направим такива дървета в нашия остров. Нали така? И може да си направим къща на дърво, даже. Да. И аз през това време, докато не снимахме, направихме сенчет на един меч, който в момента държа. Ай, очаквал се без мен. Еми да, имах 3 лева. Да ги изхъбъркам за нещо. О, ето, трябва... един. Трябва ни 4. Yes. Е, трябва да получа да съберем от 4. И започнахме на върха на нашия остров да правим плоско място, да направим портал за недъра и ферма, мисля, че за животни. Ей, тук... Ай, падна ми на мен един масапа. Не. Виж колко листа счупих, пък нищо не ми пада. Трябва да увеличим. Той ти е по-рядко пара от цапни. Да, да, ма. Трябва да го направят да е по-често. Ние всъщност, ние ако щупим дървото, то ще се окапи само. То ако окапват по-често пара. Да, да, ма. Много време отнема, особено те да дърва да окапат. А, е, паднаха ми два. А, добро. Още един. Подари. Чакате за някоя по-ниско дърво. Аз тъкво имам едно болно място. Е, падна ми. Имам вече. Чакай, аз се събра още малко. Си имаме. Ето и на мен ми падна един. Не, не, аз ще ограбя всъщност след това вулкан. Мостона искам. Еми, аз имам мостона на вулкана. Добре. Теби, била! Тук нещо яко има. Чак. Къде? Тук, виж. Храна, бързо. Вау, мерси. Чакай. Your new best friend. Леглото ми е най-добър приятел. Някой тук май е живял преди. Тук. Имаш такова чудо. Я чакай тук. И май е бил затворен. И има кръв. Нека... Къде? Рестон. Виж тук има нещо. Ото това е било там рестона за капана, сигурно. Ако спомниш. Ама то... О, виж тук, виж тук, виж тук! Какво? Ила, виж тук! Редстон торчовете. Да, да. Не! Не. Хе-хе-хе, бягай. Не, аз ще взема ручката. Но, не. Хайде да отим да посадим дървото върху... Там, върху нашия остров. Ама пак ще снимам остров, не? Не, ти си го вземи, да. Чакай, аз тъкво се чупам малко листа, докато дойдеш. Ако имахме нощица или я не можехме да вземем. Ма, нищо не направим. Опа, еш, още един саплинг. Искаш ли... Също да отидем там в дървото на ноч. Да. Дано да има нещо полезно, само да се изгубя времето. Да. Аз виждам някаква кабълстон постройка, ама. Да, аз съм го забелязал още от началото. Той не ми каза. Защото... Дървото на ноч много яка сглежда. Колко ли време е отнело да се направи?
Е, не, то слагат пратено дърво, после върху него слагат търк, още не, ама чак да приеме такава форма, я гледа. Не е толкова лесно. Те са направят дървото, махнали са тия дънерите и са оформили там, нали? Не, то са... Ай, аз ще върху пръща. Добре, чакай, само да... Още един саплинг ми трябва. За още едно дърво, следва. Ама аз имам само една бомба. Ени, очкира, че взема по-къде. Сега някой те бута от скрини пред стахи. Ще трябва да пуснем чудовището. То в често няма ли още? То няма. Колко е ли? Все ще видим. You are my new. Ей, Пепи, ти иди. Пиши your new best friend and good Hitler. You are my new best friend. А, имаме кокали, имаме. Сега ще направя болния. И само, you are my new best friend. И гръмва ти ти. А, Пепе, връщай се. Добре. И без това нямам късмет с това премет. Ей, Коко. Ей, Коко. Някаква кокошка ми даде има експириенс. Аз ще те посрещна. Но ме къде? Чакай, идвам. Здрасти, за... Ето, посрещам те. Ей, моя най-добър приятел, тиквай, Мишко. Който ще те обрава. О, как мужа! Мишко, много ма кефи, как изглеждаш. Let's go! Кой да знае, че ти може да се направи? Абе, сега тебе ще пада, бе! Ей, що заради мене? Ти не се спреки. А, да, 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 да. О, иди! О, бамбук, бамбук! Той не бе бамбук! Къса кеви. Ето, вземи моя. Али, отивам да слагам саплинките. И тук пусни лампите. Ето и тук е стаята за... Чакай, е тук е стаята за енчентмена, която не сме довършили още. Много ефишен. Много хубави диаманти и кучки. Еми, е тук, чакай. Чакай, е тук. Служи един твой там. Да дава си. Три. Осем. Давай. Ау! Чакай, я да махнем това тука. Чакай, ела да махнем това тука. Айде го изгорим. Аз ще направя за по-къде го изгорим. Не, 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 дай, че така може да запали другото. О, нашто? Да. Няма то да е. То е железо. Какво ни трябва за плита? Имаме ли флинт? А, дай. Не, не го горим. Аз съм махал просто цялото, само листата ще остава и то съм махал. По-лесно да го изгорим. Не, всъщност не е по-лесно. Ау! Ето аз го махнах. Аз ми махнах. Ема, е аз си. Ето го там. Тобе! И дървото ще пада! Не. Let's go. О, мале, не сме ще попали нещо. На какво ти говоря? О, ти не. Ма, мърда се. Няма как да се качим. Ако имаш диня, моля то дай ми. Добре, ще те бомбиш, мога да отгоре. Давай. Я диня. Просто. Толкова е вкусно, дори не съм ял още. Аз почвам отгоре, махам. Значи да махнем тия дефалт листата, да оставим на нашето дърво. Мале, колко саплинги изкопаляха. Аз ще да се има обсидиан да направим портал. Добре, у мен е запатъка.
нямаш начин да се върнеш обратно. В смисъл вери, че тук е на безопасно разстояние, че мога. Ала не. Готово. Идвам. Пепи? Да. Нека да гори, нека да гори. Какво стана? Не ми казвай. О, не. Ами сега, ако запали нашето. Вода, вода, вода. Кое е по-важно? Нашето дърво или аз? Нашето дърво. Трофейс. Но, две, три. Но, две, три. Ау! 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 Так не, не влизай! Имам по-фешен идея. Каква тая по-фешен? Също виж, чай тук ще направя... Диги-диги-хо, диги-диги-хо... Така... Не, това устарява. Защо? Добре, да давайте. Почна направо. Айде, просто слагам ли оградите? Аз имам 64 вече. Айде, аз имам 20, така мога ги сложа. Слушай. Ей. Не знам колкото стават. 16. Се стигна. Ето. Ей, виж колко красиво стана. И 7 харти сега. Е, тук трябва да сложим още едно такова, да... Нали, от тези от джунглата дърветата. И това, Зак, сгори го това. Кой? Гори фада! Ихи, полека. Умри, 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 умри. Добре де, добре де. Остави го малко да поживее още. Да, да. Да го гледаме колко е тежно. Се влезеш в портала се. Опа. Това нарочно го направи, нали? Идвам. Да се поразходим. Майка ръмба. О, айде да съберем малко госта. А, фопасът ми. Какво е за фопасът? Спада. Моето... То сега докато се дженерейте се малко. По-малко, той на мен става така. Ау, ще стоя на едно място, като си ти нарейки. Уоооо, трябва да спада. Ау, прави се. И твоето ли? А, моето не е. Ау, ау, ау. Много гадно на компютъра това. Връщам се в света. Мен се дженерей това. Оправя се. Тук не мога да се живее. Може. Мен ми се оправя се. Ауч. Ооо, зеленина! Ехе, откъде имаш толкова с книги, бе, чичко? Аз ли? Ага. О, аз ограбих уния. Ехи, ти колко бяха, бе? Много. Тук мога да направя букшелфът. Отивам за айрона. Чекай малко. Тук трябва да направим по-официален ход към... към това, частта с оградите. Е, много си готино така. Напротив. Нека да оберем дните. Малко е неуместно фермата да е в къщата, самата къща. Не разбира се, че не е, че не е уместно. Ти пък мислиш, че е уместно. Аз направих едни ножици. Моля, аз ако ще да ги използвам. О, трябва... Бързи да се мишляни. А, да, аз затвищах. Ти
ти вече забравя за какво щеш да ги използваш. Да. Да взема ли малко трева обикновено? Yes. Ако не е ръчка... Марък, някой да я дини, дини, дини. Прави фейтсгейт. Как смееш? Ау, не, я бе се точно за 7 дни. Ще направя много букшелфа. Ма много. Ау. Какво? Цели 9. Взех и мъртви саплинги, човек. Нали знаеш какво ти? Крашна мрак. Да. А, не. О, да. Чувствам силата. Поточно... Енхенсмент е го. Ей, къде го сложих? Зак, ти сега си там в джунглата, нали? Да. Ще стигнат ли 16 хиляди? Да. Надявам се. Всъщност не. Трябва да съм продължа. Докато не свърши музиката. Трябва да сложи малко от гъбите. Ами ние имаме още от 6 гъби. Имаш ли бон мил? Да. 9. Добре развиваме света. Бих казал доста добре. Даже доста. Трябват ни още 8 букшелфа и сме готови. Кому полезно? Ей, аз направим един аран голем. Мисля, че 50 лиани са достатъчни. Е, трябва ни още аран за такова. За да направим аран купчета за аран голем. В печките да не би да имаме нещо останало. Имам 5 дърво. Нещо много ми се бъдва. Бягам по едно време, бягам нормално и пак почвам. Странно. Аз то виждам, че... А, не искаш сега да отидем до някой остров? Да. Значи... Зависи с кой материал имам. Аз дърчвам най-много. Аз нямам нищо най-много. Виж, меча ми е блести ли? Не. Не, значи само аз го виждам. Мари, аз те чакам да отидем до... Искаш да отидем там, дайте парашута. Да, чакай, аз всъщност я ще енчанта моя. Се надявам енчанта да е хубав. Ме ти колко нива имаш на Солево? Три. Оф, най-малкото е за 7 лева. Защото аз сложих букшелф.
Айде, маники, аз ще го инчам. Няма, не ги чупиш, то... Айде, отивам ли до острова? Да. А чакай, я да спим първо, защото става... Още. И да сложим първо лианите се смут. Yes, yes. Не, не, е, пиши, че не е нужда. Аха. Много диаманти ни хубави кърченца. Малко късно, но... Ева да ги сложим. Вау. Сега сме някакви пчели. Тук на дървото ли да ги слагам? Еми там, да. По-нагоре. Аха. Боу, какво ли е? Запълвам всичко, което не е такова. Навърха ли ще го построим или? Между... Къщата на дърво. Между е тука. Е тука може би, е тука виж. Така ще кажа, отида и там до ония летящи остров, само да я клоня. А, доколко всичките? А, там. Аз видях диамант. Ох, и там има диамант. Там ли? Аз слагам лианите тук. Имаме още 30 лиани, докато ти избор. Сможет ли это?